Здравейте на всички, казвам се Иван Димитров. Днес е 9 януари и аз реших да започна един нов проект за мен. Реших да започна да се записвам на камера. А, Може би до някаква степен това го правя за себе си, да се забавлявам, да, да се забавлявам основно. И забелязах при себе си, че се притеснявам да говоря пред камера и особено в момента се притеснявам да говоря с камера. Притеснявам се, не знам защо, може би хората не си помислят, че съм луд, ненормален, някакъв психар, кафе той говори с камера. Още повече се смущавам след като съм се записал и започна да гледам видеото и си казвам, мале, седя сам със себе си и се заснемам се и после се гледам. И това нормално ли е? И това общо взето такива притеснения и мисля да ги превъзмогна точно чрез този проект. И така искам да говоря пред камера. И първото нещо, което ми идва на акъл е да говоря за моята нова камера. Аз днес си купих нова камера. Още като влязах в магазина и като я погледнах и тя ме погледна и нещо вътре в мен така се надигна. Усетих някакво силно чувство между мен и нея. И реших да я пробвам. В магазина имаха една стайчка, която спускаш камерата и виждаш как те записва. Наблюдаваш процеса. И така аз влязах в кабинката и пуснах камерата. Няма да ви кажа какво е усещането, когато намериш правилната камера. Значи през живота си съм бил с много камери, но с тази камера... Значи не знаеш какво е да намериш истинската камера, докато наистина не я намериш. Това е много, много, много важна мисъл, която ми дойде. Хубаво е човек да знае с каква камера разполага и тя с какви възможности е. Защото не иска да се озове на неправилното място с неправилната камера. Извинете, просто много е това за мен и понякога така се засмивам, няма значение. И така е, човек не е хубаво хубаво е човек да знае качествата на една камера, на камерата с която е. Докато пък аз съм такъв, при други хора те търсят забавление с други камери. Виждал съм ги, има такива клубове, които влизаш и се записваш с различни камери. Плащаш си съответно за това. Аз не обичам да си плащам да снимам с камера. Предпочитам някак си, когато намериш правилната камера, разбираш какво е това интимност и да. Съвсем друго е усещането, когато намериш правилната камера. Първоначално, когато си търсех камера, не знаех какво да търся, не знаех какви качества какви качества изпъкват една камера и седнах и си помислих и мисля, че най-важното нещо за една камера е да има големи лещи, да има голяма леща. Така, изпъкнала. Друго, моята мечтана камера има много мегапиксели, някъде около 50-60 мегапиксела.
И така, друго а, да, и когато имаш камера с много пиксели, ти чувстваш се добре, когато се записваш. Аз лично съм имал камери с 2 мегапиксела, с мегапиксел и половина и не е същото просто. И така, това търся общо взето в една камера. Да е хубаво, добре да изглежда. Марката не е от значение. Аз не съм не съм такъв човек. За мен няма значение дали е Panasonic, Sony, дали е някоя китайска марка. Няма значение. Важното е да е качествена и да се разбираме. Също така и компютъра, с който е свързан. Винаги се консултирам с него, защото винаги аз, когато изляза, винаги нося лаптопа с мен, защото ако лаптопа не харесва камерата, няма как да се получи тази магия, която виждате в момента. Аз съм изследвал съм много взаимодействието между камерата и лаптопа и знам, че това е важно. Важно е, виждал съм камери, които не се разбират с лаптопа и като цяло с всички компютри. Даже си спомням първата камера, която я взех. Аз тогава бях още с настолен компютър. Бях, може би, в 6-7 клас. И сложих я върху монитора, свързах я с USB-то и пуснах, но трудно тръгна. Трудно наистина. По принцип, предполагам сте чели във форумите, че винаги началото е трудно, дори за една камера и един компютър, но това беше изключително трудно начало. Аз първоначално си мислех, че е нормално, но в последствие осъзнах, че всъщност нещата, които се случват в момента, не са много нормални. Извинете, наистина ставам емоционален, като се сетя за тази случка, защото всъщност това беше първият път, който се записвах и беше малко рисковано беше, защото когато камерата не си е на мястото, има опасност да не ти хване правилния ъгъл, което също е неприятно. В годините, в които се записвах, разбрах едно много важно нещо. Когато използваш една камера, човек когато използва една камера, винаги е хубаво да използва и предпазни средства, защото не знаеш кой може да е ползвал тая камера. Сега техника разваля се, боледува, знаете с камерите как е. Не е хубаво. Има киберболести, които се предават, значи докато се усетиш и животът ти се е преобърнал вече. И така, общо взето, внимавайте, ползвайте предпазни средства, когато се снимате. И ако имате желание да снимате с друга камера, няма нищо лошо. Аз съм от монокамерните хора, но има и поликамерни хора, които не могат да бъдат само с една камера. То не е в природата. Като се замислите, човек не може да бъде само с една камера цял живот. Аз съм бил с други камери, но да, не може с една камера, няма как да стане. И това е общо взето, аз казах какво мисля въпроса с камерите. Надявам се да съм ви бил полезен и довиждане.